Добър ден от BG Properties Invest и от мен Кирил Цветков. Искаме да ви представим един тристаен апартамент с две стаи, две спални, хол с трапезария. И кухня. Ето това е една от двете спални. Ще да я видите. Нови климатици, нови настилки, след основен ремонт. Сега ще излезем на терасата. Имате голям двор и хубав дизайнерски басейн. Плажа е буквално на не повече от 150 метра от вас от комплекса. Ето тук може да си сложите скарата, на хубава голяма маса. Имате тенис корт. Пуснете децата да играят в двора. Сега ще покажа и банята. Така. Душ кабина. Както виждате, съобразен с нуждите на всяко семейство. Следващата спалня, която е по-голяма. От нея също има достъп на терасата, до терасата и до басейна и до двора, съответно. Прекрасен апартамент. Заслужава си парите. От нас хубав ден и до нови срещи!